И ни чакат ме Негото спасение. И се възрадва сърцето ни в Него. Кажи ами, ако ни сте това, аз кръснал от Твоето сърце. Онези само, които Христос възкръсна сърцата им, те ще казват за Него. Това е нашето спасение. Ако не сме Христос възкръсна Твоето сърце, просто му се покоря тази след тази сутрин. И просто му дай сърцето си. И му кажи, Исус, благодаря ти, че ти умря и възкръсна за мен. Защото ти на смъртта там на кръста. Моята болест, радия ти, припомана кръста. И днес няма да пропусна да кажа това. Ти си свободен в Христос, чрез вяра в времето смърт и възкресение. Ти си свободен. Никога не казва да ти бъжи. Исус припомана тази смърт на кръста. Е, се радвай Твоята свобода сега. Моля за Христос, като се радва за теб. Аллилуйя. Аллилуйя. Христос възкреси от мен. Аллилуйя. Ние наистина се радваме тази сутрин, че Той наистина възкръсна. Възкръсна, за да ни даде вечен живот. Възкръсна, за да отиде в небето, да ни направи обиталище, когато ние се завидим от земята, да имаме къде да живеем. Халелуя! Славен си Исус! Ние ти благодарим, Господи! О, халелуя! Шакара раба баба басаля мандус! Jesus! Да, Исус! Аз вървях, Господи, и те познаваме! Вървях се на този добър свят, Господи, но знам, че ти ме срещна! Знам, Господи, и научих, че ти обясна мен! За да ми дадеш вечен живот. За да видиш ме на пето, Господи, да ме подобиш. Обетаниш ме. За да живея там, където ти живееш. Святи се злато. А на пето и на земята. Ало! Върне си нас в този свят. В този свят от тъмнина. И чак тога Боже мой, ще без Тебе няма живот. Нех си аз в този свят, в този свят отъмнина. И жак до вас разбрах, Боже мой, I'm
защото има моя мила баща. Ще го следва, аз е правда, за да спася моята душа. Обичаш ли, обичаш ли, Исусе? Живеем във вечността, защото
Твоето обещание не е лъжавно, мене, Господи. Аз ще живея там, където Ти живееш, заедно с Твоя дом. Защото Ти си жив и аз съм жив. Ти ще живееш и аз ще живея, Господи. Бейте благословени. А сега нека да поканим нашия пастор и старейшина на всички български църкви Ромен Методиев да сподели живото слово. Алелуя! Христос воскресе!